който е един традиционен празник от много време насам, 13 и 14. И на този въпросен празник ходя от много отдавна. И не само аз. В района той е доста силно застъпен. И в един момент, в който почнах да се занимавам така с дърво и реших да направя нещо по-различно по отношение на маските. Това значи, че нямаш предание от твои баща, от дядо? Съвсем практично в това отношение не. Надявам се да бъдат достатъчно степен авторски. Традицията сурва е древна и многолика. Това е един от най-обичаните празници в Ковачевско. Създаването на етнографския център Сурвакари го доказва. Несъмнено сурва докосва всеки посетител на центъра. Затова в него е направено необходимото всеки сам да изработи маска и да я отнесе със себе си като сувенир. За тези, които не разполагат с достатъчно време да направят страховит лик сами, могат да го закупят от магазина на етнографския център и да занесат маска в дома си, която завинаги да прогони злото. Този филм е създаден в рамките на проект номер 14 313 0025, който се осъществява с финансовата подкрепа на Програмата за развитие на селските райони 2007-2013 година, подкрепена от Европейския съюз чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони и националния бюджет на Република България. Цялата отговорност за съдържанието на филма се носи от община Ковачевци и при никакви обстоятелства не може да се счита, че този филм отразява официалното становище на Европейския съюз и управляващия орган.